Здравейте, които ми гледате вълки! Аз съм Знака и както виждате, днес с Hexit BG играем Minecraft. Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Hexit BG. И днес ще си направим един survival и да започваме да събираме дърво. Аре. Добре. Да се наглася камерата. Видях една кокошка, ще я убия. Аз тук видях бъгната планина. Ето виж там. Да. Аре, рип. Да съберем малко дърво, Аз ще убия първата. да си направим материали. Добре, вече си имаме храна. Ай, чете. Аз ще щупя това тук, където ни спална. Добре. Пичове, искаме поне 1000 абоната заради вас. Приятели, поне да направим 10 лайка. И това ще ни стигне. Да. И сега колко дърво имаш? 6. 5. Сега станаха 6 у мен. Колко голямо е това дърво, бе? Аз ще направя видеото кратко. За 14 минути нещо. Да. Ти колко? Не знам, и аз. Добре, аз вече си направих това крафтинг тейбъл. Аз сега имам 10 дърво. Първо ще си започнем къщата, да знаеш. Не бе, защо направих крафтинг тейбъл, бе? Ще си направим врата, това, чест и 2 купички, защото имаме. Аз ще отида да копам малко. А сега ще търся това. Аз отивам при онази планина да убия това прасе и тази кокошка. И после ще копам малко камъни. Мри, бе! Видях хол. Отивай! Се върна. Аз сега ще се върна. Къде е тази кокошка, бе? Ето суси. Стига, не ме интересува. Брат, паднах във водата. И аз. Трябва да се направя лопата, забравих се. Ето кокола, бе. Аз направих врати, 1 чест и 8 купички за храна. Купичките за какво са? Да се направим храна, чорба. За младенцата. Добре, имаме 2 това. Аз копам камъни. Имаме Само 2. Още намерих. Добре, трепиш ли се да го? Ти кой левел си? Още не съм дори един. Освен... Аз съм. Чуе! Преди много времена си направихме един стар сървър и във втория ден намерихме доста диаманти, да ви кажа. После си направихме първо кирки и после купахме обсидиан и така нататък. Аз купах, намерих смартгард. Ако не знаете какво е смартгард, това е емералд. Само един. Които са зелени. За сега си направихме diamond блок, slime блок. Аз ще убия тази овца, бе. И ще взема тези... Колко кола има тук? Добре, за сега имам 2 вълни, една за теб. Аз съм първи левел. Аз вече не съм. Чакайте, бе. Какво казах сега и аз не знам. Аз имам 16 кола в моя. За сега имаме малко храна. Аре, ела, бе. Имаш ли храна? Имам 26 камъни и 2 вълни. Аз намерих крава, ще убия за храна. Аз имам 2 стека от прасета. И май 2 от овце. Не, 4 от овцете. И едно пилешко. От кравата ми се падна 3 сурови пържоли и 2 кожи. Чакаме, съберете с цвете, бе. Може да ми потрябва за някаква краса. Събирай колкото можеш. Колко имам до сега? Не знам. 4. Ще събера малко от това. Още дърво. Пиш да скипнем видеото за малко. Така е път. Аз ще го скипна, ти продължавай. Добре, приятели. Аз ще скипвам видеото си и ще се върна след няколко минути.
Много ние правихме с Hexit BG. Пичове, върнах се. Наложи се да направя нещо. И както изглежда, да ви кажем поне, ние сме в моята стая и снимаме. Аз намерих още кол. Аз идвам при теб, става тъмно. Какъв е този дърт в морето, бе, брат? Аз ще направя нещо. Отръпни се, бе, ще копая там малко камък. Да, камък. Ще направя тук пещера. Но ще бъде първо за пренощуване, да ти кажа. Това е много малък. Ако изглежда така, Аз намерих кол. Ще го копа. ела тук е стана вечер. Чакай, това айрон ли е? Не бе. Сори, пичове, мислех си, че е айрон. Аз вече станах втори. Не съм втори, а сега станах. Ето, щупим се кирката. Ще влизам. Добре, че си имам крафтинг дейбъл. Аз направих торч за осветление. Аз имам каменна кирка. Един торч сложих до теб. Добре. Заради това ми светна. Добре, ти имаш ли си вълна? Не. Аз още не видях овца. Аз още дори не намерих овца. Ти колко кола имаш? Нямам нито един. Ти купаш кола. Аз намерих скелет. Добре. Трепи го. И крипър. Бягай. Ще си направя един каменен меч. Там да си направим къщата. Тук. Ето ти каменен меч е, по-добре. Ето го, бе. Чакай, бе. Ако сега дойдат, ние сме рип. Аз ще отида да огледам. Къде са те се? Горе, в планата. Не мога да се клеча. Пичове, бъгна ми. Не. Аз нямам това. Ето го, бе. Открий го. О, мага, те са двама, бе. Аз ще да копая малко камъни. Защото нямам никакви Добре. камъни. Крипката идва. Сам. Рип крипър. Пичове, вижте скелета, не ме цели. Вот, вече ме цели. Бай. Не бе, няма да се откажа. Ще се въртя в кръг. Или ще дойде насам, докато той дойде този нуп. Вече дойде. Ние направихме ли това? Печка? Да. Аз вече съм първи левел и идвам да направя. Ето намерих кол. Аз направих вече. Аз копая първия си кол, е. Добре, изпека пържолите, които ми се паднаха от това. И къде е вратата? Махни се, аз... Сори, без да искам. Отивам вънка. Горе. Ти какво печеш? Добре, ще взема... Намерих си 3. Скелет. Аз убих един. Много ми се бъгва. Добре, че го уби, за малко ще да умре. Рип. Дойде ми на смешно. Какво те оцели? Не знам. Бати бъгнатото. Мисля, че е това. Не, вратата не е отворена. Влизай. Не мога да отворя. Аз ще го убия. Отръпни се. Каквото и да е. Не знам, майче скелет. Къде е то снуп? Горе. Махай се. Не ме затваряш. Сега ще дойда. И ако ме оцели... Какво да си оставиш? Ще оставя купички, меч, саплинг. Не, кабълсън ще си остане. тук виждам един крипър, само толкова. Там имаме... Вау, зомби с златни брони. Супер. Първо да убия крипър. Ау, е! Мри, брат. Мри, не те желая. Добре, падна ми се златен честплейт. Супер. Първи епизод. Пич, отваря вратата, защото си нямам сърца. What the fuck? What? Какво е?
Абе, ще Това е видиш, за туалетни. Ще направим така като Къде ни е някакъв... торчът? Ето ти е торчът. Като някакъв прозорец, да видим. Добре става, пак. И тук ще сложа едно. Малко не стана, но... Пичове, няма за какво да кажем. Добре. Това ще бъде за първата нощ само. Дали ще оцелеем или няма. Да. Не знам, приятели. Да, забравих да опеча чикена. Не! Добре, приятели, надявам се видеото да е харесало. Аз бях Знака, вие бяхте моите вълки. Надявам се да ви е харесало видеото. Дайте 10 лайка и ще направим втори епизод на Майнкрафт. И чао! И пичове, Знака си свърши видеото. Надявам се и на вас да е харесало. Не забравяйте да оставите по един коментар. И не забравяйте да се абонирате за мен. И Знака си тича около насам. Аз бях HexitBG, надявам се видеото да ви е харесало. Не забравяйте да оставите по няколко коментара. Надявам се. Не. И чао!